Здравейте, приятели! Днес сме в София! Точно излезахме от мола и си взимам и си взех селфи стика. Смисъл, нищо лично, да. Взех си селфи стика, здрасти, Васко. Виках, хей, гайс. В момента вървим към метрото. Бяхме, ето точно там. Но вие в Пазарджик. Но вие в Пазарджик сте по-куц. Обичам Пазарджик. Осъзнаваш ли, че това ще го обработя? Чакай, няма да го изрежа и ще го кача. Ти не можеш да го изрежеш без това. Напротив. Знаеш, че мога. Ело в Пазарджик. Аз съм... Ело в Пазарджик. Падна ти миризливата кендама. Да. Да. Сега. Снимам в момента с селфи стик. Автобус. В момента снимам с селфи стик, който отворих преди малко, ако искате. Опси, да е изи. Да, мислех да правя анбоксинг, ама... Анбоксинг? Няма смисъл. Покажи книжките, той ето, също. Ето книжките, смисъл, погледнете. Това, което всеки иска. Ето, чакай, че нищо не може да се види. Това, ето това са книжките. От селфи стика. Найки би, бе, друго, в момента почти стигнахме до метро, до метростанцията. Малко ще да... Ма те дори не знаят къде е това. До метрото. До метрото. Да. Да. Чакай, кога е хубави ли пърхаме? Шикам се, не шикам. Ти, да. Ааа! Мокни! Майна? Ай, ало, не. Здрасти, гълъб. Спири. Добре, значи, идеята беше да покажа горе-долу къде живея. Никога не ме интересува. Мокни! Ти не си важен! Да си знаеш! Так. Мокни ме джебето тук! В момента слизаме в метрото. А тъй така ли така не знаят какво е метро, така че... Сега ще видите. О, да, аз ще снимам много. Метрото е като влак по земята просто. Еми! Това е. Точно това. В смисъл, метрото е влак под земята. Ако... Тото се стига много вече, тото няма трафик и... Ми няма как да има трафик! Спрямо за 10 минути може да стигнеш от някакъв край на сега друг. Не, за 10 не, ама... Ако... Точно за тук, какво? Айде не за 10, за 50. 20-30 максимум. Кук, мокни! Аз от Геве Димитров до Обеда пътувах 30 минути, ами мокни. Аз от Геве Димитров до тука пътувах 15. Тапанар такъв. Това не е. Добре, сега ще направя като всички по-известни, може би. Сега ще спра видеото. Чекирам. Някъде друга баба на хата. Да! Да, между другото така. О, мамка. А обаче най-нахалното беше, че она е жена, която... Да, верно. Нали? Айде, те ще ти помогнат, нали? Те, тия момчета са силни и ще ти помогнат, нали, някакви... Нали, ние сме двамата, които са и предпоглед на теб. Ние няма много паче. Да, но да, нали, все пак малко да нахално. Може ли да те ще ти помогнат? Ние ако бяхам къде... Майки се. Майките. Само, че трябваше да видиш радостното изражение на бабката. Бабката и беше готова. Да, тя беше страхотна. Беше страхотна. Чакай, сега на къде сме, между другото? А да, от тази страна сме. Точно така, точно така. Мъкни, не спори с мен. Точно от тази страна се падаме. Уу, раница, уу, вода. Чакай. Здрасти, Васко. Чакай си прав профил. Той Джакса Конти. Влиза в видеото на 10 абонатен педал. Спри, кринжи. Няма да те кринжи. Кринч ми е. Няма. Тук да аз снимам. Не може. Е, не че, може. Боже, за тебе те виждате. Не е вярно. Тебе, не. Ще показвам. Не, ще бъда оператор. Не искам, аз съм грозен. Къде така това го уча? Кил техника аудио-видеосистеми учи, така че. Това е най-добрата аудиосистема. Чек, видеосистема. Аудио и видеосистема в едно, човек. Да си знаеш. Между другото, в момента телефона ми има 12%. Ако продължавам все така с видеото, скоро няма да си до никъде. И
е 2:30. Се представиш се пълно на ръст. Е, това няма да е забавно. Писаш си и се опита да го покажа, обаче не ще вижда нищо, е някакво такова. Ти ми брат, бе, не можеш. Що толкова отблизо? Е, така да се вижда ти. Добре, това наистина ще трябва да го изрежда. Ти не можеш! Напротив, мога. Имам си приложение за обработка. Така както и да е. В момента чакаме метрото, ще пусна когато дойде. Не, ти си покупка. Добре, след малко ще пускам пак. Така. В момента сме на спирката на Сердика, значи минахме една спирка, отиваме да се прикачим. Да, смисъл минахме една. В момента сме в центъра на София, т.е. под центъра на София. Да, буквално. И в момента имаме на втория улица на метрото, т.е. пълно долу. Просто кажи, отиваме да се прикачим. Се прикачим на трак, гледаш къде се покачва. Е, къде да се прекачваме? В смисъл? Чао, метро! Чао! Прекачваме на по-долното метро. А, не, между другото... Мокси, бъде! Да, по-долно е. Чакай. Мокни! Суисайд! Мокни! Просто мокни! Да. Това много е яко да се пътува с метро. В смисъл, много е удобно да се пътува с метро. Просто... Да, в момента ако бехме надгоре, очакваме да сме... Не, ние нямаше да сме го минали въобще, нали, това разстояние. Да, особено с пример с кола. Да е пример от Пазарджик, какви разстояние са? Разстояние от Пазарджик, ами... Да кажем от единия край на другия край. От единия край на града до другия край на града. Пазарджик, колко е долу? Не знам, трябва да питаш Пазарджик ли те. Камерка! Е, ти ли си от Пазарджик? Е, какво? Не си от Пазарджик? Не съм! Не бе, знам, че не си, ама... Так ти иде. Не, стига! Още път къде салари? В момента се прикачваме. Ето. На линия 2. There's the wasn't it. Сердика Station. Chance for here to line 2. Надежда, wasn't it. Виждате ли какви сме отисчета? Не, верно. Нали така, Васко? Не. В колко? Колко? О, Боже, както иде. Дарата хартия за нова книга. Ти включи ли си това? Аз си купих, аз си взех нова книга между. Не. Не си обаче забрах книга си взех. Що аз вече прочетах пред нас? Още камерки. Това е смелата. Йии! Ето виж, дивна е с смелата. Йии! Надоле по ескалатора, надоле по ескалатора, надоле. Какво бе? Отиски устата с момент, чак си ню. Хип, фок, доп. Добре. Я чакам. Мисля това, че е за днешното видео, само показах как е в метрото. Не, показах как е в метрото, няма смисъл. И плюс това ми пада батерията на телефона. Да. Да, и само да кажа в момента, както разбрахте, снимам се селфи стик. Да, точно така. Точно така. Но знаете ли какво? Нямах пари за трипод, понеже аз съм църковна мишка. И съм беден. И нямах пари. Ти си църковен гей. Не, аз съм църковна мишка. И нямах пари за... метрото, май? Да, майче, току-що се изпуснахме метрото. И нямах 30 и нещо кинта за такова. За трипод. И идеята беше... Подарих си губи чушко на попадка да се стърчат. Що? Както и да е. Оля се чу на клипа. И... Ще пуснеш някаква цензура. Не, няма да пускам цензура, искам да се чуе. Така. И да, нямах пари за трипод. И имах бюджет от 10 лева, максимум. В момента за слушалки. Да, в момента имам 10 лева
за слушалки, нали, и 10 лева за селфи-стика, което е идеален селфи-стик. Между другото, много ми харесва този селфи-стик. Много удобен. Защото ти е чисто нов. И е удобен! Я искам, може ли? Добре. Не, не може. Хубаво. Еми, чао, приятелки и приятели. Е, така, да до утре. Чао. Не, не, не.